Понеже явно се случи така, че имаме загуба в футиджа, първата част от репорта ще я видите в този вид. Това ми е компартмента за крави. Тук ми е фермичката. С Машо и с неговия покемон се бяхме разбрали да разцъкаме вчера 2000 точки Сигмар. Подредихме масата. Те не знам защо решиха, че е готино и интересно да разхвърлят по нея 40K терен. Общо взето ми беше много странно и настояването на Алекс, това е на Машо Авера, да си разхвърля навсякъде терен, който да дава кавър. Абе, гай, тук сме в Сигмар, не сме в Metal Gear Solid. Няма нужда всичко да прегръща Chest High Walls и през цялото време да хъгва кавъра. Както и да е. 2000 точки. Моята част от армията не съм я представил. Тяхната я представям. Затова ще представя моята. Реално, ето това са ми най-новите оцветени неща, които са ини Thunderscorn проксита. Ще ги използвам вместо Dragon Ogre. Ето там ми е Dragon Ogre Shogota, който ми беше генерал на армията. За Command Trait му взех плюс едно към армор. Някакво упаваш там метал монстрост или нещо от този род се казваше. За артефакт му взех някаква глупост, която даваше плюс едно към рендър. И което му беше изключително полезна. И двете му бяха изключително полезни в битката. Той беше изключително полезен в битката. Сарказъм. Може и да има, може и да няма в това изказване. Познавайки ме, най-вероятно има. Другото е армията, от какво се състоеше. Този кенън го завърших и го сложих на база специално за целта. В армията си взех един Endless Spell. Този е един от двата, които съм довършил до сега. Имаше един, два, три. Ето ги, трите думбула. Два юнита Минотаври Булгори с щитове. Един с по две брадви. Или там каквото се води. Едното е, той е с меч с брадва се. И останалите са ми е така. С Great Weapon. Някои от тях имат банери, някои от тях имат други неща. Но като цяло това е. Общо взето ключовото беше, че си филднах кенана, който технически погледнато не е съвсем легален за филдване в тази формация, защото няма Chaos, няма почти никакви килвърдове. То е Warriors of Chaos, които не фигурират в Ally чарта никъде. И реално погледнато това не съм сигурен може ли не може да се взима за такова, за Ally. Обаче имайки преди колко е полезно и колко много неща свърши, като цяло нямаше много голямо значение. И така, сега ще видим какво и как, дали ще го филдвам повече, но като цяло ключовото беше да си разцъкам драга на огарите. Ще видите масата какво представлява. Разхвърляхме там някакви зарчета за терен. Мисля, че така и не ползвахме зарчетата за терен. Ги ползвах аз едно от тях веднъж.
Обаче като цяло беше доста what the hell с тези терени, защото 40K терен на сигмарска маса. Беше доста неудобно като цяло, защото 40K терена не мога да се прескача. Трябва да го заобиколиш. Или да търсиш такова. Или да търсиш вход. Някъде не мога да се минава през прозорца, не мога да се минава през глупости. И той като е масивен, нещата не се получават много добре. Ма какво да правиш? Така го поиска момчето, така го направихме този път, защото той иска да играе Тао, обаче имаше Stormcast тръгнали и игра Stormcast тръгнали. Айде, нека продължаваме към играта направо. От другата страна на полето долу, някой писа и ми се изключи камерата. От друга страна на полето имаме 2000 точки Stormcast-и, тук имаме либератори, балиста, още либератори, просекютори, нали просекютори бяхте етапаци? Те са не, джудикейтери. Още либератори, това са другите джудикейтери. Имаме... Това ли бяха просекюторите с... Не, просекютори няма. Значи секуитори има. Секуитори, окей. Ретрибютор паладини. Ретрибютор паладини. Лорд Кастелан. Вангард хънтери с пилетата. Добре. Лорд Арканум и Найт Инкантор. Не изнимай лицето, човек. Не изнимай лицето. Защо, бе? Виж колко е як. И този с папагаления маунт. Yes. Добре. Значи, играем в мисията, която е с... на втори ход си мятаме къде ще ни падне по един обжектив. Оттам се опитваме да си хванем обжективите взаимно и един на друг и in general. Stormcast са разпределили в една редичка най-отпред, за да се престрова, че са много на брой, но ние знаем, че не са. Те ни готват един амбуш от такова. In Deep Strike. Да, ето там е Deep Strike, което е доста, доста по-долу, защото аз реално не знам къде ще ми падне обжектива. И доста, доста гностярска работа се получава. Но такова. Но ще го измислим. Ще го измислим. Добре. Момчета, от вас се изисква да метнете едно зарче. За това кой ще си избере първия ход. Аз ето сега и аз ще си взема едно от моите. Или просто мога да хвърлиш зарчета. Не. Моите зарчета са окъпани в кръвта на хиляди Stormcast-и, защото предимно успявам да ги разкървавя и не мога да взема игра. Така. Две. Така ще ти кажа, колко пъти ти са кастен от Predictable Destruction? Тихо там, нищо не разбираш. Това е яка на Хелбруд ли, не? Това е яка на Хелбруд, да. Боже, си я видях. Найс. Да. Добре, кой желаете да е първи в такъв случай в първи ход? Ами аз съм, понеже имам повече юнити на земята. Писаш, защото хвърлихте по-високо зарче. Добре, хвърлихте по-високо зарче, давайте, правете си първия ход. По-бързичко. Значи, не знам къде ще падне обжектива, така че разпредели ги, така че да покриеш повече от масата. В момент цялата ми идея всички стреляше да ги сложа на високо и зад кавър. Всички... Той няма... Тип. Той има само един Hell Cannon за стрелба. Сашко иска да играе 40K, той иска да играе Тао. И сега ще играе Stormcast като Тао. Окей, играйте си хода. Тао да ни пише, защото нищо не разбирам аз от Тао. Играйте си хода. Значи, почвайте да си играете хода, защото имаме 2 часа да приключим играта. Сега така, да няма. Добре, първи ход, Stormcast е търнали. Всичко пушна напреде, за да ми е по-удобно да го чаржна. Избуши съвсем напред. Разбирам, готино е да таковаш, готино е да можеш да си хванеш... Нали, обжективите, като се deep strike-неш с примерно някакви там смешни малки гаргички. Обаче... Лошия обижда. Така говори, когато знаеш, ще загуби. Да. Така ли стана? Съгласен. Добре. Добре, нямам какво да ти кажа. Отбелязвате ли си command point-овете? Да, имаме и command point-овете. Добре.
Ей, ясно. Ние сме плеер тук. Добре. На мене генерал ми ще ето този. Guy, by the way. Ето ти за хумата. И аз, понеже съм си го избрал него за, за шефче, ще му дам плюс една на сейвова. Къв? Колко му сейва на? На него е по дефолт 4+, ти на 3+. Найс. Nice. Става доста як. Също така ще му дам един артефакт, който ми дава минус 1 АП. Basically. То дава минус 2 АП, обаче не мога да ми го, не мога да ми го свали до, до повече от минус 3. В момента просто минус 3. Okay. Armor penetration, на рендинг. Сиреч, нашите либрейтери автоматично ще умират. Ако не спявам сейвове. Надявам се. А не, те няма да им сейвове. Направих, че те са 4+, с 3 АП. Не, но един вид не върши. Да. Не, нищо не работи. Добре. Не, едно няма просто. Да. Не, там да служи, трябва да продиш 6. Добре. 6 трябва да... Но трябва да на 7. Машо? А, 7, да. За да, тези... Голямата крада е първата да трябва. Преди началото на рунда, самията D6 колко и се премества 2 инча напред. Да. А те реално тия са тия сентигори? Не, това са драганогори. Но те преди, че толкова напред. Еми, такива проксите имам. Okay. Видя ли е в светакавичките? А, не, найс, обаче е добре. Това е правено само с шейд и с един цвет боя. Добре, хубаво. Иначе бас поиграх за, за тапаците, обаче, да, както и да е, дай сме го, дай сме го наобратно. То се премести напред, то също се премести напред. Ето го, ползва едно бяло чисто зарче. Not even a little bit. Този ще се премести 5 инча напред. Ето така. Питам за боите сме разработки на сертификации, вземат игурките, че може някакъв път да покажа просто на гости и да покажа. Да, това е. Така, сега. Ти само реши какви фигурки искаш. Така. Ще трябва да преорганизирам малко нещата. В моята хирофаза искам да касна един... Какво искам да касна? Ние нямаме да моите магии са в небето. Твоите магии са в небето в момента, което е доста удобно, защото не мога да контриш. Нали? Изведнъж нещата се подредиха. Значи, Аракс, ти писам просто чарджаш блисът на трябва. Маш, виж кой стана. Някой се начупил, добре. Има е там горе. Имаме emergency repair kit. Значи ще си касна на драга на огарите за шестица Sundering Weapons или нещо от този род. Защо взе това бе, човече? Вземи секундно имаш. Sundering Weapons, шестичка гона и ще им дам минус 1 на АП. Окей. Стана. Works. Това е като цяло. И от тук нататък ще си карам моят си ход. Оливия, имам предвид, че ти освен, че нищо не мога ти набия. Добре. Разбирам, тук искам да си фърлите един лидършип тест. Не, чакай. Не ползвахте Command Ability, Майя? Не ползвахме Command Ability, но в момента то може би му преработва. Аура беше вече, да. Ако е Аура, не, ако е Вандус, да, Аура, 24 инч, не. Вандос значи, беше аура, а за останалите е команда билите. Добре. Добре, значи Алекс, сега хвърляме за че да видим дали това ще избягат. На тия брейверите имаме 7 си мисля в момента с последния апдейт. Той е под 4. Точно така, значи... Значи на над 3 си тръгва. Но ние имаме една команда точка. Да, то, те нямат ли? Тези имат 3 рол? Не, нямат 3 рол. Как ще нямат 3 рол? Е, ордър си! Нямам рерол също хаос. Не играя Орден, играем Stormcast Eternal. А, играеш Stormcast Eternal. Орден, да. Но сега спендвам Command точката. Не, чакай, аз вече го... Не, бе, няма значение. Може да си спендеш Command точка. Значи нямаме Command точка. Нямате Command точка. Сиди си този. Да. Мен така ме устройва. Филма е, че след това държил ние заключени. И той следващия хопт ще трябва първо да убие тях, него, и тогава да тръгне. Защото е сега много сигурно се е случило. Ти с тия стрелци, тук мога да стреляш само в Hitler Grad. Което е готино, защото ти тук имаш 2 атаки базово, значи имаш 4-8 атаки. И се отстрелват в момента. Момчета? Да.
Искате ли да метнем кой ще бъде сега на ход? Да, да, да. Защото си обсъждаме команд стратегиите, ти са дева мамо. Аз съм също. Ние сте първи! Вие сте първи! Аген! Добре. Добре. Сега почва втория ход. Аз съм тъжен. Драни. Оповестявам го. That's the way the dice rolls. Какво не знам, че сега видим къде ще ме турите? Едно, две, три, четири, пет, шест. Хвърлиш едно, не, хвърлиш едно. Едно зарче. Две. По средата ще бъде метеорита. Намерете се средата на вашата си маса. Трябва да е на 12 инча от края на масата. 12 инча от края на масата и средата. Ей, малко грубо. По средата. Тук някъде е средата. Добре, към. А както и да е, няма значение. Ей, тук. Да. Ще го измерим. Там има една жълта рулетка. Добре, ими там ми е доста... Ръжби, драгни, ръжби. Доста ръжби сука, да. Аре, давайте да видим какво ще правите вие и да играем. She is sexy in a weird nightly way. Снимаш ли? А, не, ти изложиш ли си. I'm sexy and I know it. Me and my best friend, the big great grand hammer. Добре. Аз все пак трябва да ти връщам съсето тези и съсето този, да. Но това ще се случи явно след като запишем за този рунд какво се е случило. Какво се случи в момента, той си дропна нещата, тук те ме чаржнаха, кравата ми уифна супер здраво, но за сметка на това напълниха със стрели, в момента е на една рана живот. Този генерал, който му е шефчето там, ме чаржна по моя шефчето, генерал. Шефчето. Да. Какво друго се случи? Аз не мисля, че нещо друго релевантно се случи. Не. Паладини има там в Deep Strike изостанали. Добре, значи това мога направо да го направим на такова пред камера. Това са 3, 6, 9... Ей, Алекс, виж сега дали Old Liberator е на 3 инча от генерал. Какво? Има ли 3 инча? Ако има 3 инча, он е либерейтър на 3 плюс. Има. Нямаше 3 плюс. Ставаш дефендър, който сложихме трейта. Аха, верно. И то в момента локовете... Локовете не, локовете са на повече. Така. Не, неговите преди арбалетите, те са също на 3 инча. Не са. Добре, значи, сега. Тези 18... Ето виж, guys? На 3 инча са Маша, виж. Ей, лъжа, 9 инча е, значи ти го получават. Добре. Добре. Значи, гледай сега. Тука. Кофата зарчета. Кофата с зарчета. Това са хитовете на Драган Огърите. Тренироваме единици. Това са хитове. По кое биеш всъщност? Ще измислите по кое. Този? Ага. Е това момче. И дами и господа, борката. Значи имаме да направиш... Някъде около 3, 6, 9, 10 сейва на минус 1 с този. Значи, Алекс, 10 четворки трябва да бъдеш готова. Тук са 3, 7, 3 зарчета си взема. А, не че, да, роби. Така. Случват се някакви транзакции тук. Факт със сериал. Това за мен ли го даваш да го бъде сум? Да, хел! Найс! Факинг хел, мейт! Окей. Чули се я дали не си взема едно такова, но това е доста найс. Доста яко си го направил. О, това малко си е. Малко си е повзел демидж. Ще го поправя. Дедгард демидж. Ще го поправя, да. Спрея, много найс, мане. Доста добре се получава. Добре, нека си продължим играта, защото стъв. Time is fleeting. Да, мога да. Добре, Машо? Да. Не, всъщност Алекс. Алекс направи там, чакай, колко сейва направи там, Алекс? Три сейва. А не, четири. Той е мъртв. Четири, това беше четвърка, но го обърнах. Ми той е на една рана. Той е на една рана, нека да е мъртв. Така. А ти си мърни само да бъркваш. Човека е напред с материала. Шо? Така ще ти го кажа. Не, бъде съм всичко, но... Ей, какво направиш? Добре, Алекс. Този иска да бие в твоя шеф. Твоя шеф имаш ли минус едното хит или нещо от това? Да, нашия шеф е минус едното хит и сейва на тройки. Добре.
Три хита с голямото оръжие. Гаранция. Минус 3. Фан. Оу, фан, добре, давай. Алекс, може би така. Три плюс. Ей! Алекс, направи един сейф на 6 плюс. 6 плюс. 6 плюс, да. 6 плюс. Do it! Аре, бе, отдей бе го направи. Чакай малко, бе. Той е worried himself. Това значи, че се получа, че има 2 сейф в момента заради Staunch Defender. Той по принцип, да, по принцип е 2 сейф. Значи на 5 плюс. 5 плюс. 5 плюс сейф. 5. Мятай, майна! Току-що го фърлих за шестица, това беше, обаче вие после викате птица. Емко, те му се бяха съжалявам, драги. Лъжите, ма всичките си супер подли, не ви харесвам. Това е записано в момента, така че докато ще говорихме за Dead Garden. I am fuck you! Пригледай записа. Добре. Три атаки с опашка. Човек, ти бъде да ме си. Два хита. Ти си с силба, не сте ли? Не. Два лунда на... Два лунда на минус едно. Е, виж, му играем Dead Guard също. Трик. Трик. Ах, не те харесвам. Добре. Две атаки с ногти. Едната хитна. Луна. Минус едно. Тройки, да. Чакай, ние бихме ли с нашия генерал? Не, не сме били още. Как ще не сте били с нашия генерал? На полите ли как ще са с 4? Просто много се разсейваме. Просто стига сте се разсейвали. Това е много петици тук. Да, всичко серна, всичко серна. Всичко серна, fuck you. So, хода приключва? Да. Да, хода приключи. Сега съм аз на ход. Как бе? А, да. Да. Може би, драг, ни трябва да се направи хода. Едно, две, три, четири, пет, шест. Моето очи. О, фак! Ето тук идва един обжектив. Я ми подай един обжектив. О, сега. Не, знаеш какво? Вземи моя, защото аз съм да разбим. Този ден не можеш да ги прави, така че това му е първото утро. Ръжби мафака. Ръжби мафака, добре. Аз съм ти държа обжектива. Взимаш една точка допълнително. Да, не е такива пъсни нападки. Подоченото мен много хепси. Оу, я потрати какво си държа обжективите. Някакво живо, живо нещо. Ще си много добре. Ще си много добре. Не, с него сме играли. Така, сега. Аз искам да си направя D3 мувмента с тези. Не D3, D6 мувмента. Тези идват насам. 3 инча. Не бе, 4 инча. От мен бе. Да, да. Айде така. Да кажем, че един е прескочил и тук, защото той е твърда вътрешка. Да. Има желание. Не, така много мерси за... Така. Окей, върнем. Така. Добре. В хиро фазата ми искам да направя... Имай преди тия финанса на 2 плюс. I'm fine with that. Аз ще отида за героите. Станаш дефендър? Аз ще отида за героите. Така. Значи, искам да си хилна на този гай. Не, няма да си хилвам. Давай, магия. Ма тук си също съм достатъчно. Също си имам... Значи този има once per battle, deny automatician, и у нас има once per battle, deny automatician. Once per battle, suck my cock автоматично. Добре, искам да им касна минус едно рент на тези. Маша, виж, пак бъдтина. Да. Пак бъдтина ще получи и терен. Чакай само за си ми, не, не записвам всичко, просто този път се забавихме, защото много хора ми говорят на главата. На Magic или на Stormcaster. Добре, кома е няма да не е. Добре, минус едното хит на тези. Добре. Маша, да ги брътна ли малко напред? Ще хвърна, драги, после. Така. Борг, ти не си купил последния килтим? Той си е купил всичкия килтим. Половината килтим. Половината килтим, добре. Значи Машо ще има с... Тага, айде сега си права, хора. Тага, втори ход Warherd. Фейлваме могъщо с зарщата. Всъщност не, още не сме стигнали до края на втори ход. Имаме, не сме стигнали до края на втори ход, защото ето тук не съм бил и вие не сте ми връщали. Не, чаржна ги. И успя ли? Да, да. Само дето с този, с тези не може да чаржна. Имаш джуджета и стоп на къси. Има и Bloodbound, имаш и какво друго? И Dead... Netthound, разбира се, които са от стартера, имам и... Всичко имам. И те, как се казаха, Beast Claws. Бисклоу Рейдър е. Взе си един стартър Бисклоу. Не стартър. Не Бисклоу Рейдър. Както и да е. Може да вземеш джуджета за стрелба, за сапорт просто. Така,
Какво случи горе в този ход? Тук ще има, тук ще има още малко да се резовне битката. Но, дженерали, какво се случи? Чаржна ги, изчистих си тук беклайна, хванах си обжектива. Чаржах напред, отрепах току-що керактер там с един реликтор. И сега хванах и чуждия обжектив. Което значи, че аз имам две точки този ход. Тук по-добре съм миксът от фортикери. Много по-лесно, ти просто ще ги играеш Grand Alliance Order. Две точки за Виктори. Просто няма да играеш. Уифнах 1300 зара. При 3 плюс 2 вунд хвърляме само двойки. Amazing. Добре. Също така, този тапанар, вашия, не е бил. Караш ме да се чувствам тъпо такъв, че изпуках толкова, че взех артефакти за депъфване като ти твоите зарки. Нали? Малко е тъпичко. Тъпо е. Тъпо е, когато ти е... Сега Вандо трябва да бие, така? Да, Вандо. Да, ви си Селестанта на дракота. Оправете си атаките там, аз ще оправя атаките тук и накрая ще се разбереме какви демиджи бие. Тази игра, като гледам, ще приключи на трети ход. Защото тръгва да ни свършва времето. В момента е края на трети ход Stormcast, те ми взеха отново инициативата. Чаржнаха тези тапаци напред и се опитаха да ми убият Драгън Огрецата. Драгън Огрецата се ядосаха и вместо да върнат на тях, отрепаха шефката им. Да. Тука реших да павя, но имаше тук един голям минотавър. Реших с него на рандъм ли да им прасна веднъж по такова, по Night Encounter и го заклах. Принципно това трябва да се играе в тази. И след това ми причукаха останалия гай. След което аз каунтър пънчнах и в момента тук има един такъв. Само. Я фърлете тук един такъв. Един лидершип. Ние нямаме една команд точка останал. Мислиш, че е добре. А имате ли на 18 инча герой? Трупа и е тук. Герой? Да, 18. Не бе, ето в този има 18 инч. Има 18 инч. Трупа е тука. Трупа е тука. Не мисля, че Stormcast остават трупове. I think that's their whole stick. Така. Да, също така. Този продължава да уифва. Продължавам да хвърлям само единици и двойки на духитовите лунове срещу този чеп. Играта е много Power Metal. Такива се налагат. Тези си фелнаха чарджа, тези дропнаха тук. Да, идва моят трети ход. О, не, този също е мъртв. Що? Защото 18 инча е минус едното такова. Минус едното сейв. Ха! Това нещо аурата му се увеличава. Да. Чакай така. Ма не 18 инч, по-малко от 18 или под базата. И плюс имаш преди, че се гледа целият юнит къде е бил и имаш да има ефект на тогава. И въпреки, че изчезва да не е правил това живе. Така. Разбрах. Съжалявам нас. Така. It's just how the thing works. Добре. Накрая на този ход вие взимате 4, не, 6 точки. 6, вие от 2 отивате на 8. Аз съм тъжен. Защото даже и да взема този рунд нещо, няма да взема достатъчно. Добре, нека видим какво се случва в трети рунд и в трети ход и след това приключваме играта. Вие махнеш рола, да видим дали пак ще... колко ще е унижението. 4. Какво? За ход. Ама аз сега съм на ход аз. Така ли? Да! Нека му стара много се разпиляхме, добре? Това ни трябва компютъра да ни следира да бъде. Не, няма нужда. Имаме грифхаунда. Човек, ще си купа една кутия грифхаунда, 20 лева са мая. И просто ще хулет да дог за осей това сенера и една... Ще да го записвам. Чао. Много добре, Деми, си взехме така случай, като играем след работа, приятели. В момента аз съм 4 точки, моите хора са на 8 и сега да видим колко ще се случи на края на този ход. Ето това. Така. На края на трети ход играта приключи. Пишем дро, защото не е довършена реално. Но и от двамата не е останало твърде много. В смисъл,
Ето тук ги попребих тези момчета. Те не знам. Балистите прибрах. Тук имаше балиста. Да, тук имаше балиста. Тук ги попребих тези момчета. Тук ги изселих тези момчета. Тук ги изселих тези момчета. И накрая на този ход аз реално ще имам 10 точки. След това ще започнат ето от тук да слингват наобратно и да ме блъскат с такова, с чуковете тези. Този ще ходи нататък да ме прибива. Най-вероятно. Ако играеш до петия ход, най-вероятно зарчета ще решат кой да победи. Но за да се прекратим град следващия ход, ние ще тяхме да спечелим. Прекратим този тип, печелиш, така че е зол. Да. Горе-долу до там отиват нещата. В момента наистина сме на кантар. Аз останах без герои. Лошите Stormcast-и имат двама герои, което определено за тебе е точка за тебе. Аз продължих да не хвърлям чита визарчета. Този Кенан хитва на 3+, когато не се е движил и аз съответно тръгнах да повръщам буквално върху тези тапаци, които бяха до мене и не ги оцелих. А той повръща, това е интересно, не знаех, че бях. Хелканана повръща магма. The more you know. Еми, какво ще правиш тази информация? Чувстваш ли се културно обогатен? Горе-долу това е. Смисъл, аз предпочвам игра 10 точки, Stormcast-ите с 8, но мисля, че може да я наречем дроу. Ръка на тебе. Единия Stormcast. Другия Stormcast. Значи, изводите за играта какво трябва да се знае. 2000 точки за 3 часа не може да се приключи, особено когато хората се разсейват. Те хората ще видят реборда, така че ето успорно. Човек през цялото време беше само off topic и през цялото време правихме някакви други работи. Съгласен съм. Тук беше забавно. За това беше забавно, ама за 3 часа няма как да стане, защото 3 часа 3 хода. Човек. И Q-тима може да мине на 2 часа. И Q-тима ще го направите по 2 часа. И бил майката. Така, какво друго научихме? Селестанта на Дракот. Power Metal. Шибано копеле. Мразим го безценни. Искам да го убия. Следващия път в играта ми целта ще ми е да го убия. I don't give a fuck. Просто това ми е обжектива. Това ще запомниш следващия път, като играем здраве, защото взимам се рестант на Дако. Така, имам кървава връжда с него. Това, опитах се да го наплюя с магма кенана, оцелих го и му добих една мъртва рана. Слеер! Тук, де човек, тук чанта в момента не е слеер, тук в момента чанта е секс с животни. Другия път. Добре. Това много не работи. Но макет и по-макет как изглежда. Не, ми как се вижда автоматичната работа. Как се вижда? Балистата. Малко е Wi-Fi, така че земи и още ни по-един часа другия път. Няма повече по-години, няма да веселя за още ни по-години. Ами, какво имаш още мене? Абе, това съм всички Stormcast-и. Бали сте всички? Имам още 10 либерейтера да сглоба и още 5 от тия да помре. Така, паладините така и не дойдоха да чаржнат, но следващия ход ще тяха да смелят един отряд крави. Общо взето малко е тъжно, но така ще тяха да направят. Това е в тази игра да толкова поръжи след нарочно толкова силни. Иначе аз цяло искам още една бариста, защото да. Не, няма бариста, да. Много си няма някаква супер фейтър да дай. Ми да. Повече отколкото ми. Китти из. Yes. Нали? Алекс, това е било черепна копка, наверное. Виж си какво излезеш. Предположих, че истински череп, но ще я да питам от какво животно. Да, и така. Добре, аз съм доволен как се получи играта. Забавно се получи. Не ма кейф така както е сетъп на Battlefield с 40k терен. Малко но... чупи филма, но филма е, че работи, защото разчува, въпреки че играем основно мене, някакво пол откъде да мине, какво да направим. Човече, моят също успех да го фърлим с рандъм терен, що там. О, фак, тук сега имам да събираме този терен за 40k, който трябва да се бладисва. Добре. Да, Борко остави терен и вече имаме една камара растителност.
Тук покажи това, дето го принтира. Да, това дето го принтира също. Е, това ще стане Nurgle Blight 3, когато имам възможността и желанието да го таковам. Не, не, аз ще да го бъдиш. Не, той вече си бъди с едно, аз ще бъдиш това. Аз ще бъдиш това и ще го направя по-яко от неговото. Аз съм 100 про, така че изобщо няма публикувам аз какво съм бъдисъл, защото... Да, но твоето беше малко. Няма, една идея по-малко, не толкова по-малко. Не. Все едно, приключваме. До тук беше. Стига толкова. Трябва да се връщам вкъщи. Дигни това, което бутна и да се връщам вкъщи. Защото причини. То пада, защото магита. Еми служи го как така, че да не пада. Айде. И лесно да се каже, трудно е да се направи. Не мога да го завъртиш ли, бе? За какво са те? Това съм... също ли е в репорта, ма? Разбира се, че е в репорта. Ваща некадър от цялата бе вътре в репорта. За какво е това? Това са ми команд поинтовете, бе, човек. Не? Това са ми команд поинтовете. А, ти си ги броиш така? Еми да, ето го. Яко. Аз нарочно съм направил твърде много, защото така или иначе в Сигмара и ги издухваш. В смисъл, идва ти по-малко и ги издухваш бързо. Тъй. Добре, аре. Супер объркано и абсурдно е този път, обаче да се не стане за лон. Добре, с тия толкова съм дрънкал. Аре.